Един от най-честите въпроси, които получавам от стопаните на кучета е колко често трябва да храня кучето си. Някои смятат, че това трябва да бъде веднъж на ден, други, че трябва да е 2 или 3 пъти дневно. И така, колко често всъщност трябва да храните кучето си? Отговорът е зависи. Кучетата са първите животни, опитомени от хората, което ги прави не само ваши най-добри приятели, но и най-старите такива. Към днешна дата има над 400 различни породи, всяка от които има своите уникални нужди. И както всеки стопанин на куче знае, той има своята собствена индивидуалност. Така че дори и наличието на храна през целия ден да е добре за едно куче, това може да не бъде най-добрият вариант за друго. За повечето хора храненето веднъж сутрин и веднъж вечер е удобно, а последователността и изграждането на определен график са наистина важни, защото кучетата се развиват добре при установена рутина. Това регулира навиците за ходене до тоалетна и ви позволява да забележите загубата на апетит, което е често срещан признак за здравословен проблем. Въпреки това, храненето на кучето само веднъж дневно може да има уникални ползи за здравето. Защо? Почивките между храненията, известни още като периодично гладуване, могат значително да подобрят здравето на червата и имунитета, както при хората. Също така, това е напълно естествено. Може би знаете, че в дивата природа животните често прекарват дни без да се хранят между лова. Въпреки това, по-важното е не колко често храните кучето си, а какво яде то. Защото независимо от графика им, изборът на правилната храна е изключително важен за правилното развитие и функциониране на организма. Повечето хора нямат представа каква голяма разлика може да има това за мозъка, сърцето, храносмилането и имунитета на тяхното куче. Искате ли да подобрите поведението, енергията и щастието на своето куче? Всичко започва с осигуряването на правилната храна за него. Научи повече коя е най-добрата храна за твоето куче на линка в описанието.